Те са послушни като мен. Мамо, готови ли са макароните? Да, Виктор знае къде съм обучила на някъде. Чакай. Тия долу ниско мога да вържиш и колега. Аз мисля като дейси, като вески, вече те са големи, разбирате, вече са понеже те могат да гледат просто и те го не ще приди. Айде ги курилаш. Какво? Не, бе, това е тук. Хайде. Не толкова да ми като тръгне. А нема то ще дойде пето. Нема къде я се откажеш. Да, някой друг мога да откажем, а на тебе цвета нема къде да откажеш. Не му се одеше. И от тебе един да каза за цигари. Не му се не. Тук не си купил това нещо с което. Вики, ако има нещо, ще се облечете с магия и ще видите кръсни се. То? Така. Примерно се забавиме нещо, па стане, дама да се закъснеш и ще видите с те чули. Да. И ще ми чакате там. Ще ви запазим, те ще слушат. Нали ме разбраш? Тук си индреките, ще ми поднешат. То ние и тук мога да чакаме. Значи тя ще прецени дали тук ще седите или от тех ще иде. Да, не знам, ама то по принцип. По принцип, де факто ти чуш има... Да, демек, то човек не трябва да ви закара, ако се забави с кали. Аз тук ще... Взема нещо да ти остане спомен, да си ги гледала. Нали знаеш, от аз се ги измислил.
Твоя телефон го оставя. Ако има нещо на дици, ще звъни. Защото иначе двамата ще се избият и ще бъдат. Аз не ми предам това да ви излиза. И така си се гледа на него да не ми. Ще му кажа, нито взимам за една и за ти. Не знам, че се го много. Малък малко си я. Двамата. Малко става по-малко. Една се въртей на дейки и вънка до туалетна. Това време се нещо. Това като ми колиска, се издава хора, просто не знам да бие.